Здравейте! Аз се казвам доцент доктор Тодор Димитров Мачкарски и съм ръководител на специалността Театрално изкуство в образователна среда. Тази нова за Националната академия за театрално и филмово изкуство специалност ще проведем съвместно с Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Обучението в специалността Театрално изкуство в образователна среда е 1 година, т.е. 2 семестъра. Тя е магистърска специалност и е насочена към различни специалисти, независимо от тяхното базисно бакалавърско образование, дали е в направление на хуманитарните или точните науки. Специалността Театрално изкуство в образователна среда е насочено към всички онези кандидат-студенти, които искат да намерят нови знания, умения, как да преподават театрално изкуство. Тя би била полезна за всякакъв вид педагози, специални педагози, логопеди, специалисти в различни области, които искат да овладеят артистичния подход в работата с млади хора. Тя би била полезна за преподаватели в основното и средното образование по извънкласни дисциплини и факултативни дисциплини. Тя би била интересна за актьори, които искат да придобият педагогическа правоспособност и да се развиват като преподаватели или ръководители на школи. Екипа на специалността се е постарал да събере в дисциплините знания и умения, които имат от една страна теоретичен, исторически, а от друга и в по-голяма степен практичен характер. Интересното в специалността е, че освен базисни умения и знания, свързани с театралното изкуство, като видове актьорско изкуство, история на българския театър и на западноевропейския театър, комуникативни умения в работата с обучаеми, сме се опитали да направим една голяма палитра от избираеми дисциплини, които да задоволят образователните потребности на хора от различни направления. От мит и религия, през история на киното, различни дисциплини, свързани с отделни елементи на театралното изкуство, а в същото време нашите колеги от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив са подсигурили един набор от дисциплини, които разширяват педагогическата правоспособност. Търсили сме умения за работа с хора с специални образователни потребности, умения за работа с подрастващи, умения за работа в академична и университетска среда. В този смисъл задължителните предмети не са много на брой, а палитрата от избираеми дисциплини е доста голяма, за да може един кандидат-студент, вече превърнал се в наш студент, сам да проектира с ръководителя на специалността онези посоки, в които той иска да придобие повече знания, които да му бъдат от полза. Атмосферата в надпис, всеки, който се е докоснал, чул или разбрал, прочел нещо за академията, знае, че това е творческа среда. В този смисъл тя няма характеристиките на онова, което в обичайния смисъл се разбира като висше образование. Средата при нас е много свободна от гледна точка на комуникацията между преподаватели и студенти. Тя е много отворена за различен вид колаборации и съвместни дейности между бакалаври и магистри, между магистри от различните магистърски специалности. Академията подсигурява свобода за проявяване на личностните качества в определен образователен процес. Тоест, голяма доминация в обучението е всъщност личността на кандидата. Кандидатстването е направено в 2 кръга и представлява първия кръг писане на есе на свободна тема, която цели да разкрие максимално качествата, биографията, знанията, вижданията, общата култура на кандидатите. Във втория кръг кандидатите се срещат с комисията в една свободна форма на дискусия, събеседване, в която те започват да обменят знания, умения, виждания, представи за педагогическата работа, споделят своя опит, очаквания към специалността. Възможностите за реализация са доста големи. Първо, преподаватели в основни, средни и висши училища по театрално изкуство. Преподаватели, които биха искали да се развиват в академичното образование и в науката. Хора, които искат да създадат свои театрални школи, да подготвят
млади хора за театрално изкуство. Могат да се реализират като консултанти, ръководители или оценители на различни творчески проекти. Могат да се реализират като ръководители на различни културни институти в областта на театралното изкуство.